Аз в момента така съм малко разстроен, не мога да си мирам, но това, което съм го виждал, това е нечовешка, непоносима, не виждам никаква човещина. Това хора, просто имам чувство, че никога не са били хора. А тези хора изобщо са някакво безсъзнание, без никаква съвест. Да гледаш ти човека, да го убиваш като куче и то по-позорно от куче, и да гледаш трупове и да кажеш, че не си убиец, това е много жалко. Кой ще върне моята младост? Присъдата на Горанов. Кой ще върне моите 15 години? Кой ще върне моите преследвания след Ловеч? Кой ще върне моето треперене, излизайки от Ловеч, когато аз подписах декларация, че аз нищо не съм видял и че аз нищо не знам в Ловеч? Те не беха хора. Аз даже не мога да ги мразя, защото да мразиш някой, той трябва да е човек, да е равен на тебе. Аз само чувствам едно омерзение, че престъпната партия остави, заедно с още по-престъпни институции, остави хиляди живота на хора, невинни или виновни, това е отделен въпрос, без съд и присъда, на получовеци, полузверове, полуграмотни, садисти, които разполагаха с нашия живот, без никой да се интересува. Какво искаха да правите? Какво искаха да правите? Да работят по 10 часа и Бой. по силен труд. И бой? Бой не ми е казал за бой и не може да го кажем аз за бой.
Побоища имало ли? И ми каза така, Тодор Живков е казал, труд, работа, че като гледа отвън, как слезе един работник от 100 метра да му свали шапка. И все пак, вие не знаете, че там имало побоища? Знае, от криминалите се биеха много. Любен Боянов, адвокат, вие може ли да излязат от Пазарджик? За 2 дни го убиват. Нямате ли, не мога ли си Слушай спомня? сега, имаше и такива случаи. Не да се убиват. Държат ги по участъците, ги държат по, да кажем, по 2-3 месеци и като той е там и го напече слънце, той пада като круша. Господин Газдов, вие знаете за какво сме ви поканили да дойдете. Вие не бяхте ли задължени да изяснявате причините за всеки смъртен случай? Човек е умрял. Задължение да изясните при какви обстоятелства. Никой не е наредил такова нещо. Да изясняваме. Знаеш, че са и сега, така го знае, умираха от предваряне на работа. Де го ударило с слънчев удар, де от голям зор, то работа беше тежка, тя няма. Удари от слънчев удар? Не. Пред януари мога да слънчев удар, така ще умре. Така е документацията. Аз не знам така. Първият ми съпруг беше Алойс Грюнес, гражданин на ГДР, на голем пост в Министерството на външна търговия. Както казва там, Опфер des Faschismus, жертва на фашизма, защото беше престоял 2 години в Дахау. Смятах, че ще имам сносен живот. Затова направих и този брак, но брак се оказа пълно фиаско. Той почна да пие, да ме измъчва, да ме бие и аз реших да се разведа. Той имаше големи връзки, насрочи се делото и за моя голяма изненада издадаха веднага развода. Беше просто в разстояние на около 2 месеца. Но при заминаването ми в България той обжалва и аз трябва да ще се върна отново в ГДР. Съвместното живеене с него беше за мен мъчение и невъзможно. И аз реших да емигрирам в Западен Берлин. Тогава стената беше нямаше още стена. И имах предложение да бъда стюардеса в Луфтханса. Той по някакви негови начини разбра, че багажа ми е вече там и че се кана да избягам. И уведоми Щази. Щази ме арестува, взе паспорта ми, натовари ме на самолет за България. Имаше междинно кацане в Прага. И аз използвах, това беше може би голяма грешка, която направих. Взех едно такси и отидах в Американско посолство, като се надявах, че там ще има ответ някакъв, но нямаше никакъв отговорен представител, нито посланик, нито консул и някакви дребни чиновничета, които не поеха отговорността да ме задържат там и да ми помогнат да се прехвърля отново в Западен Берлин. Излезах навън и още същия момент, в който излезах от посолството, вече ме чакаше държавни безпечности чехски, които ме закараха в затвора. Аз предполагам, че шофьора беше казал, не знае по кой начин, но те знаеха вече, че съм в посолството. Там ме държаха около 1 седмица, след което дойде един представител на българско посолство. Отново ме натовариха на БГА Балкан
Оттам успех да кажа на един от екипажа да се обади да дам телефона, да се обади на нашите, да знаят, че аз не съм вече в Германия и че ще ми се случи нещо лошо. Той беше така благороден, че се беше обадил след това, както разбрах, но оттам аз директно заминах за 3 дни за Ловеч, тъй наречен Слънчев бряг. В тези 3 дни пътуване, където бях в арестантски вагон между двама милиционери, те ме успокояваха и казаха: само се радвай, че пътуваш дълго, като отидеш там няма да е по-хубаво. Радвай се, че дълго пътуваш. Аз нямах представа какво е там и къде отивам въобще. И по едно време ми се природи по нужда да пикам. По-малко нужда. И търся козет. И по едно време се явява та старшинка женска. Аз не знам как се казва името. После разбрах, че е Ръжгева, нали? Ма не знам. Тя тогава беше малко по-така, но сега като гледам, никаква не е. Нещо много по-умрела, така ми се види. Някаква злоба. Тя така сгодна, реши, направена с прическата, с дрехите, формена. И аз попитах. Не, тя ме попита. Какво търсите? Викам, бе, тук туалетата. Ма ти какъв си? Викам, докараха ме тука. Нещо копале, вика. Ти, вика, ходиш, вика, ти, нашите деца, това, да засилвате, тика, да крадете, тика. И като се обърна, и тая, като ми изпляска един шамар, ма такъв шамар, да ми пана чак ухото тук, в левата себе да му удари, един шамар да ми удари. Направо ти казвам, че жена не ме е ударала, но страшно ми се виде силен шамар. И като му удари с един редик отзад в попашката тук, ще да падна. Значи, даже ти казвам, напиках се. В гащите се напиках. От страх викам, леле, къде се намирам? И тя казва, мърш ви го тук. Много така, много злобна, много строга. А иначе физиономията тогава не беше така за такъв злобен човек. Но изразите и самите и действия беха опасни. И отивам аз пред канцеларията, пред така една малка баракчика беше, така престройка някаква, циментова така. И излиза то Гогов и ме вика. И ми казва така, имаш късмет. Какъв късмет? Не знам, това късмет ли е? Да ти троша тревата, да те прибия. Когато пристигнах с въпросното писмо пред Газдов и той го отвори, той ми каза, абе ти си толкова малък, а си такъв мръсник. А видът на Газдов беше нещо ужасяващо. Това беше един елементарен човек, говорещ български с не повече от 200 думи, с едно ужасно лице. И изговаряйки тези думи, той бръкна някъде под бюрото си и извади един бастун, който беше повече от сол, с който бастун започна най-зверски да ме налага. Тъй като аз нямах представа от условията и от режима на Мирчо Спасов, бях ужасен. Намерих се на земята, в следващия момент той ме изрита и ме предаде в ръцете на цигани на Шахо. Но Горанов беше ужасен така човек. Даже когато стана случая за Димитър Цветков, че беше казал аз за едно изречение, че читал съм Горанов, нали, да го обесна на върбата в София. Аз не знаех, че на площадта не има върба. Въпреки, че съм софиянец, до черквата. Вечерта в един, спомням си, в един проливен дъжд, имахме една работилница там, където точеха кирките, там лопатите, вилите. Беше железар Гошо. Си спомням, че в този дъжд беше около 9 часа вечерта. Горанов ме викна, накара ме да легна по корем и ме би последния път, когато му удари вече по главата. Чух само като каза, аз дали не го убих. Но го каза така, много елементарно, все едно, че... Квазимирото Шахо е някакъв болен от детски паралич циганин, който беше лявата ръка на управата. Вербуван по време на предишните си присъди от органите на МВР и
човек, който беше в състояние да убие и майка си. Той го показваше, защото брат му в последствие го докараха в лагер. Радам Калеев Доков, който той го пребиваше и него от бой. Но мисълта ми беше за мен. Той ме подкара към помещенията, където беше същинският лагер, където бехме оградени с 5 реда кльонове. Между кльоновете кучета и полиция с шмайзери. Но тук споменавам и шмайзерите, искам да ви кажа, че от жертвите, които днес се признават, 147 човека, нито един от тях не е убит от куршум. А те са много повече. Те въобще не са 147. Но това е тема, която на друг разказ. Всички от тези жертви, на които бяха измислени и най-фантастичните смъртни актове, бяха, наотговорно заявявам, прибити по най-зверски начин от екипа на лагера, Газдов, Горанов, Гогов, старшините Йозо, Вуцо, помощниците им бригадири, убийци, Димитър Цветков, Левордашки, Благо Гайтански от Пловдив, бургаски жоровци, хасковски, старозагорски, желевци и така нататък. Това бяха бивши криминалисти, които също без съд и присъда бяха пратени там, в Ловеч, но те бяха много стриктно подбрани, за да изпълняват именно разпорежданията на секретният обект поделение 0789. И всеки, който не изпълняваше, не биеше по заповедите на Газдов и не убиваше, той намираше смъртта си. Това става 61 година. Август месец. 5 август. Когато отидох там, такъв шок получих, че аз, какво да ви кажа, някакви изтързани физиономии, мъжки и женски лагер отделени с една телена ограда, хора опърпани, отдърпани, с рани по главите, остригани и така нататък. Просто напомняш старите хитлеристки лагери. Ние бехме в някаква барака сложени, всички момичета ме наобиколиха и ми казаха само това. Радвай се, че не завари гражданката Юлка, защото щеш да си умрела. Аз нито знаех за какво става дума. Юлка казва, не може да понася някой да е по-хубав от нея. Това им бега думите. След това ме викнаха настрани и казаха, пази се също така от нашата бригадна Лиляна Карагеоргиева. Това им беха думите. За мен всичко това беше много ново, много страшно. Аз бех само с някаква връхна дреха, една чанта и абсолютно никакъв багаж. Нищо така. И влезахме вътре, едни нарове на сламеници. Зачислиха ме на храна, подигравка храна, някакъв пестил сутрин с чай и на обед и вечер варен боб с лук, не запържен, просто една водица. И почнах още на другия ден да работя. Дойде Газдов да ме разгледа като някаква редка птица. Той ми направи ужасяващо впечатление. Един грамаден, грубян, с ръце и умруци колкото детска глава. Още същия ден пред мене би някаква йодка, не знам по какви причини, в гърдите непрекъснато, докато тя вечерта изплю кръв. Дадаха ми някаква количка да разтваряме кариерата, на която носим пръст. Аз не бех свикнала на такава тежка работа. Още същия ден ми излезах с плюски на ръцете и в носа ми се появиха срупи и всичко това гной и кръв. Първия ден припаднах, защото всичко се правеше на бегом и се сипаха тояги, ако не работиш както трябва. Горанов и Гогов, Газдов. Газдов, в интерес на истината, Газдов мен не ме е бил. Мен само пред мене би йодка. Защото аз седех и много малко, може би 15 на 20 дни само седех в Ловеч.
Но Гогов биеше мъжете също, но Горанов биеше жените по повод и без повод, с една дебела сопа. И гражданките вече, които беха там, те биеха жените. Кънка, Тотка Нешева, доколкото си спомням имената, така те биеха. Но аз още бех в полусъзнание, исках да се фърля от кариерата. И тогава вече много ме набиха, защото не трябва да се самоубиваш, те трябва да те убият. И си пратят там те да те убият, не само да си взимаш живота. Това беше първи ми много голям бой, защото аз отидах, иска просто да фърля долу и да с край. Юли месец някаква вихрушка се получи и вечерта, като ни събере то и дойше то Газов. Дойше Газов, той се най-много движеше. Той беше и Горанов. Горанов беше един як такъв режим, много як мъж. Той умре. И то Газов вика, кой ще чуе името да излезе през строя? И каза през строя, вика така, утре те искам тебе умрял. И имаше една тарга, те две дървета и едно пътнище турно от брезент такова. И така зафанато. Взимаш таргата сутринта, чета мирно, стрелят ни, ядеме, а от помещението, като свири търбата сутринта, излизаш като изтребител. Ракета. А не те удариха, върни се да те удари. Милиционерите биеха и от нашите такива биячици имаше специални, не знам как да ти ги нарича, престъпници, какви са убийци, то е ужаси. И този Витя Цветков, Шаровеце от Бургас, Шарко имаше, един имаше, от Плевен, от Айтос, бригадирите, но как така, имената много не мога да ги цитирам. Но това беха. Жоро беше доктора, той беше един софиянец. Жоро. И тръгваме с песен. Ние изгрешихме пред народа. Строяваме се по 5. Вървиме, министерите отзад, пееме песните, ние изгрешихме пред народа. Кой се изгрешил пред народа? На кой съм виновен? Не знам аз. Искам да споделя за ужаса, когато на кариерата се появяваше днешният генерал с кървави ръце Мирчо Спасов. Той пристигаше с един Форд синьо-бял Fairline 500, който го паркираха пред помещенията на полицията. И тогава градуса на напрежението на кариерата се дигаше до невероятни величини. Ние стояхме до 10:30. Излизахме на работа в 5 сутринта. Нормите се дигаха със всеки изминат час. Неговите разпореждания, които Газдов и Горанов моментално ги въвеждаха в действие, разбира се и Гогов, се чувстваха страхотно по нашите гърбове. Вечерно време в помещенията след едночасова проверка, където се провеждаше също един побой жесток от страна вече лично на Газдов и Горанов. Това беше фактически разпорежданията към неговите подчинени, как да действат на следващия ден, кого да ликвидират, кой от новите, кой от старите. Ние имахме чувство, че сме си обречени всичките на смърт. Аз, след като бех направил 1 година нещо, откровено казано, беше ми безразлично. Даже когато изям 10 на 15 тояги, и вечерта в помещението, така с подигравателен тон, казах, днеска метър минах, с 10 на 15 тояги минах. Ти въшки, такива от тези дървеници, страшна работа. Хлеб, едно хлебче, 700 грама хлебченце. Аз на случай има, че ми се губило от такава, че се даде хлеба и го дадах хлеба, поне ние там си го месят наши хора. Фурна си имахме ние, там си го месят хлеба. И като дадат хлеба, и аз съм забравял, че хлеб дават. А млад съм ми се яде. Нали, яде. И го хапна хлебеца и после викам, даваха ли хлеба? Питам. Даваха го. Обора се затваряше след като се върнахме от обекта и ми се даваше храна. Слагаха кофи вътре, през нощта за тоалетни нужди.
В тези кофи, неделен ден, ние ги изверявахме. Перехме си в тек дрехите и се къпехме. Даже при минус 20, там нямаше никаква баня. При минус 20 градуса. Заливахме се с гореща вода и така. Поддържаме някаква хигиена. Страшно. Режима беше много страшен, защото ние работехме изключително на камък. Бригадите се разделиха на 3. Беха ломачки на камък с чукове. Чупеха камъка. Даже тогава за пръв път чух, че то си имало чулън. Но трябвало да се намери дамара на камъка. И като го удариш, той се разсепва. Като се разсепи, вече много по-лесно да се товари. После никой не му трябват огромни такива отломъци, където тежат на половин тон. Другите беха с лостове, които тези отломъци разместваха, и третите товарачите, в които аз влизах, защото мен ми се струва, че това ми беше по-лесно. И, накажем, с още 2 товарихме по един камък, непрекъснато идваха камионите. Тогава бехме оставени на Горанов, който, аз трябва да ви кажа, че той не е изтрезне, аз не съм го виждала трезвен този човек. Кънка, негова много приближена, гражданката Тотка Нешева и една цонка, която беше в повременност и нямаше абсолютно никаква нужда да идва в лагеря, но тя идваше, защото те са така садистически устроени. Идваше с детенцето и ние му се радваме на детето. И тя носеше една дълга, тънка жилава пръчка и ни биеше по краката и по глезените. Понеже беше много студено и вече станало. И ние като сваляме вълнените чорапи, те са вече залепени от кръвта и това всичко се свлича с кожата. Също и Лиляна Карагеоргиева, бригадната, която нищо не работеше, даже имаше изказване във вестник работническо дело от нея, че след като сме си свършили нормата, спокойно, поживо, поздраво сме си отивали вкъщи, което е отвратителна лъжа. Непрекъснато работиш, не работиш, те те бият. Там Горанов ме засипваше от бой. Не знам какви причини, макар че аз бех работарка. Тотка Нешева му удари един единствен път и ми се извини. Каза ти, извинявай, аз не исках. Тя си имаше някакви свои там виждания, че който не работи трябва да яде бой, но който работи е за уважение. Как сега ще бе, Петър Иван? Къде живееш, София, бе? Еди, къде си на Стамбулицки, така. Говори по-сериозно и точно. Колко кила си ти, бе? Викам 75. Няма 70, викам 75. Докато не стане 7 кила и половина, тук ще умреш, мама ти, вика. Айдушко племе. Никакви права, никакви за нищо. Падна един огромен камък върху малкия ми пръст и аз инстинктивно казах така. Горанов и Кънка ме извикаха в някаква стаечка с едно дочервено жено кюмбе и ме пребиха от бой. Защо съм казала така? Той не разбира, той толкова див и прост беше, че не може да разбира, че те може да боли. Друг път ме би, защото дойдоха председател на ОФЕТО от Ботевград и този, който беше на партията, да се избират камъни за вилите. Защото им правило впечатление, че огромни камъни се товарят. Как ги товарят тези жени? И те не им влизат в работа. Трябва те да се изберат съответната големина. И този така му направих впечатление нещо и каза, бе, вие за какво сте тук? Аз викам, не трябва да ме питате, ще ми направите неприятност. Не, кажете. И аз му казах, за бегство за граница не успяло. Лиляна Карагеоргиева моментално донесена. Горанов ме качи горе на така на едно хълмче и ме смля от бой. Гърба ми беше
седмици наред син като Анцук. Мене ми е мъка, че самите тези от нас се бяха озверили, изгубиха човешки си образ. Говоря за Лиляна Карагеоргиева, говоря за една Райна Нормата, която не беше много виновна, защото падна един камък върху главата, изпука и главата, нямаше никаква медицинска помощ, никой даже и с йод не я намаза и я направиха бригадна да бие хората. И тя подбелваше очи, въртеше като луда и когато докопа, бой. Лиляна Карагеоргиева нищо не работеше и непрекъснато само пиеше и изкарваше бой. Мъката ми беше огромна, защото всичко беше толкова несправедливо и нямаш на кого да се оплачеш, няма кой да те осъди, дори да си избъркал. Няма кой да ти каже никаква дума. Няма кой да те осведоми колко ще седиш, как ще седиш, какво ще правиш. Само знаеш кога ще те бият, защото по някакви неведоми пътища от младите момичета разбираха, че ще има някакъв бой за некого, отиваха при него тихичко и му казваха: гарвани черните се вият на главата, което значи, че те очаква смъртоносен бой.